Тати, гледай, пуша като теб. Това ми го каза 4-годишният ми син. Тогава пушех по 2 кутии цигари на ден, знаех, че ми пречи. Обаче си мислех, че съм прекалено слаб и че няма да мога да ги спра дори и да опитам. Беше свил едно листче хартия като цигара, беше го сложил в устата си и дойде при мен. Каза ми: баба ми казва, че цигарите са лоши, обаче лъже. Щом ти пушиш, значи са хубави. Като го видях и чух какво ми казва, разбрах нещо, което ми обягваше до тогава. За първи път видях навика си през неговите очи. И си казах: добре бе, това ли искам да научи детето ми от мен? Какъв баща съм? И в този момент реших: приключвам с цигарите. Разбира се, не спрях веднага. Пътят беше труден, но успях. И вече 2-3 години не съм пушил. И много често ние родителите си мислим, че сме по-умните и че няма какво да научим от децата си. Обаче това е голяма грешка. Най-важните неща в живота ми ги научих чак след като станах баща. И ако някой ден децата ми гледат това, благодаря ви. Благодаря ви, че ми помогнахте да стана по-добрата версия на себе си.